момента 22-мата, които ще започнат тази среща. Моля? За етър 2500 на стадион Христо Ботев и за първи път агитка от началото на първенството. Около 150 човека от Велико Търново са дошли да подкрепят своя отбор, които в момента правят сега някаква хореография с листове. Надявам се, че ще ги видите. Това, което трябва да кажем за матча преди неговото начало, е, че Ботев Полив трябва... Много опасно сега. Браво на Армандо! Браво! Оле! Не! Гол във вратата на Ботев Полдив. След първото спасяване на Армандо. Защитниците се бяха загубили и футболист с номер 7 Радослав Анев. И тук вече няма и ние какво да кажем. Изпуснахме и си този последен шанс и Армандо не успя да помогне на отбора на Ботев, включи се Армена Барцунян, капитана в атака след този фаул. Ето го края на матча. Дигат победоносно ръцете болярците, нашите футболисти са на земята, освиркване от ляво и от дясно. Колеги, добре, ще имаме пресконференцията след матча Ботев Етър Велико Търново, завършил с победа на гостите с 1-0. Победа, която ги утвърждава на първото място в класирането в източната Б група. Първо на вашите въпроси ще отговаря старши треньора на Етър Георги Тодоров. Нека да чуем първо неговото мнение за изминалия матч. След това и вие ще имате думата. Господин Тодоров, заповядайте. Малко е да се каже, че съм доволен. Щастлив съм от последната победа. Радвам се, че в моя отбор има наистина има мъже, хора с морал, извинявайте. Успяхме да спечелим матч срещу основния претендент за промоция в А група и според мен най-силният отбор от отборите, които сме срещали до сега. Естествено, трудно се играе на собствен терен, защото от гостуващия отбор се затваря, както и ние го направихме, и съвсем логично, има много добри футболисти в Ботев Пловдив, хора, които могат да решат матча сами. Цяла седмица си говорихме, много добре разучихме силните и слабите страни на Ботев и се радвам, че успяхме да спечелиме срещата. Благодаря ви. Заповядайте. Господин Тодоров, кой ви кара да мислите, че Ботев е най-силният отбор, който се срещате? Вижте, първо Ботев е, ние няма какво, не откриваме нещо ново. Ботев е отбор с традиции, отбор, който е утвърден в нашия футбол. И е нормално от Ботев да търси промоция в А-група, така както е нашето желание. Аз наистина смятам не от куртуазия и това, че съм Пловдив, но аз смятам, че Ботев е най-добрият отбор, който сме срещали сега, с най-добрите футболисти. И смятам, че и за мен си остава най-сериозният претендент за промоция. Фаворит ли е вече Етър за Европа? Много време има. Има много работа, която трябва да се свърши. Пак казвам, щастлив съм, че работя с хора, които наистина имат характер и това ме радва и това ме кара да така с още по-голямо сърдие да преследваме целта. Имаше някои информации в последно време за финансова нестабилност.
Вижте, не е коректно аз да говоря по този въпрос. Просто не е коректно. Това са неща, които са в клуба. Тоест потвърждаете, че има нещо? Не, не, не потвърждавам. Нищо не е, не, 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 аз не, не трябва аз да говоря по този въпрос. Има хора, които, нали, ако се интересуват, могат да изнесат каквато и да е информация. Пак казвам, пак се връщам, че съм радостен, че в отбора ми има такива хора. Има много работа. Има, наистина, ние трябва да търсим двама външни хора, защото Стойчо Младенов не е там. Позицията, той има много идеи, много интересен футболист, но вътре в средата на терена, зад брат си. Но това е въпрос на време, да се търсят точните хора, защото без външни хора трудно се играе така добър футбол. Вие видяхте Уелс с двама външни хора, какво не направиха. Много работа има. Много работа има. Най-малко аз се заблуждавам, че с тая победа нещо сме направили. Има толкова много мачове. Надявам се по този начин, да, както до сега бяха момчета, да продължат и за напред, за да може да запазим едно от първите места, за да може да се направи една добра подготовка зимна, защото ние започнахме много късно, правихме отбора на три пъти, едни бяха целите, други в движение, така че част от хората, даже по-голямата част от хората дойдоха по-късно и не са достатъчно подготвени, претърпяха и логично някои от тях се контузиха. Пак казвам, за кой ли път, браво на учета, заслужават да наистина така да отпразнуват победата, но и да се мисли за следващия матч. Защото това е приключило и както би трябвало, когато е негативен резултата, да се приключва с приключването на матча и да се мисли за следващия матч, така и когато се победи, когато наистина емоциите са положителни, трябва да се мисли за следващия матч. Защото обикновено българинът, като направи нещо добро след това, да не казваме поговорката. Не ви ли изненада Ботев с дефензивната? Ами не, не изненадам. Аз през цялото време така правихме играта за участие на Курдов. Но като постройка, като схема на игра, аз гледах много мачове, те играят по един и същ начин. И най-лошото е за българския футбол, за младите футболисти, че футболисти на 30 и няколко години са основните и футболистите, които дават облика на отбора. За мен това не е нормално, не би редно да бъде така. Защото ако и Сашо Александров го няма, в нашия отбор е такъв е Борислав Георгиев, такъв е Томаш, хора, които са на 34-5 години, но играят със сърце и просто за мен е така, не е нормално младите футболисти, които би трябвало да искат да растат, да се крият, да не показват всичко от себе си. И това е матч, това е състезание и вярно, че човек трябва да притежава, освен качество, трябва да притежава и психика, за да бъде голям. Въпросът ми беше дали според вас Ботев играе дефанзивен футбол? Не играе дефанзивен футбол. Напротив, те даже първото по време имаше моменти, които на 2-3 момента ние малко изведахме и шанс, защото те са опасни, когато разиграват топката пред наказателното поле. Има футболисти, които могат да пуснат хитри пасове на нападателите, но просто не успяха. И с този гол, който вкарахме в началото на второто по време, нормално така нещата малко се порастроят в техния отбор, докато нашия отбор, както видяхте, се дигна. Защото аз имах притеснение за второто поредение. Ние обикновено второто поредение почваме малко колебливо. От началото имах притеснение точно там да не направим грешка и да ни отбележат гол. Мача ли да говоря? Да, първо коментара за времето за мача и после. Да. Аз искам да кажа някои неща с вас да споделя, които са важни, за да според мен, за да се стигне до тук. Днес не изиграхме една поредица от изключително слаби мачове и то срещу така отбори от така да се каже претенденти за влизане в групата.
Ако трябва да търсим причини, те са комплексни, но фактът е, че изиграхме един безобразно слаб матч в един изключително неподходящ момент. За съжаление, вина носим и всички, като може би така в началото на другата седмица ще ви съде яснота относно поведението на една група футболисти основни, които си позволиха във времето да нарушат грубо професионалния си статут. И няма как в един такъв момент хора, които трябва да поведат отбора, всъщност се оказва, че не са подготвени за това нещо. Пак казвам, тук включвам и тренерски щаб, целият спорт технически и себе си включително, че сме допуснали да стигат нещата до тук. Но фактът е, че отбора не играе по начина, по който всички искаме, както и нашата публика. Оправдавам ги. Исканията на нашите фенове винаги са били приоритет за всеки един треньор би трябвало да бъдат, защото виждаме, че и публиката се отдръпва и ако продължаваме по същия начин, просто няма как да стане. Въпроси. Господин Бакалов, защо, както кажете, поредица домакински матчи от Ботев не играе страхливо, стъпва плахо тук на колежа? Аз пак ви казах, аз наблюдавам нещата комплексно отстрани. Що се отнася, наистина това е факт. Отбора на собствения терен не играе убедително в почти всички домакинства. Затова вече би трябвало така да отговорят и хората, които носят пряка отговорност за това нещо. Но, пак казвам, всеки, който работи, който тренира, който играе и който ръководи този клуб, трябва да има една единствена така идея в главата си, че този отбор трябва да играе атрактивно, този отбор трябва да играе нападателно, както на собствен, така и на чужд терен. Господин Калдин, добре ли си част от футболисти, които споменахте, бойкотират? Не става въпрос за бойкот, не. Не е за бойкот, това е просто... това е така наречения български криворазбран професионализъм и не случайно и футбола не е в това положение. Говорим в тая тотална криза и национален отбор, и юношески гарнитури и да си позволят в един момент и който е най-важна седмица, в която отбора, нашия отбор има нужда така от абсолютна мобилизация на силите, да си позволят определени хора такова поведение. Това е просто предателство. А и говори за някакъв така манталитет, който аз лично не мога да разбира. Еми ще има. Ще има. Всичко е възможно. Все пак борда на директора, на директорите ще се събереме, но това са основни футболисти, които така сме разчитали да поведат отбора в така една правилна посока. Но пак казвам, не са виновни само те. Говоря, всеки би трябвало да си поеме вината. За колко футболисти става въпрос? Не основно за... За двама. Ами, когато предпочитам първо с тях да си приключим и нещата, и след това да ви бъде съобщено на вас. Ами, всичко е възможно. След като нямаме резултат, всичко е възможно. Защо нападате футболисти, а не... Не казвам. Аз казвам, всеки би трябвало да си понесе отговорността. Всеки, който работи в този клуб, мисля, че казах, трябва да знае, че тук Ботев трябва да доминира, да атакува, да пресира и да играе добър футбол. Защо според вас не се получава Ботев да играе такова? Аз имам моето обяснение, но все пак казвам, аз исках да ви дам отговори на някои въпроси, които би трябвало така да ги получи от мен. А защо не играе отбора, вече би трябвало Купчев да говори. А защо Купчев не се ви напреса? Мисля, че ще са много. Ще бъде много двамата. Той човек, който отговаря за... Ми просто аз преследих, че в този момент хората имат нужда от... Да, мое решение, да. Ние решение.
мое решение. Не може да разбира. Значи аз мисля, че ви казах тука в четвъртък, Митко господин Хубчев каза, че 4 седмици поред в четвъртък и петък пътува до София и това е причината да не идва на пресконференция. Но в крайна сметка до мача за купата четвъртък ще заловите ли Хубчев? Пак казвам, всичко е възможно. Но спешно, явно спешно трябва да се направи нещо, за да може да отбора да излезе от тази неприятна ситуация. А разделение на групички в съблекаването между футболистите има ли? Мое наблюдение е, че няма разделение. Има, пак казвам, криво разбран професионализъм. Български, да не кажа пловдивски. Не знам другите отбори как е, но това, с което така се сблъскваме, е само България може да се види. По-конкретно, какво става по тези футболисти? Несериозно отношение към тренировъчно? Изобщо, да. И това включително. Значи ние казахме още в началото, че се опитваме да изграждаме нов отбор с нов менталитет, с ново мислене. Явно доста хора не са разбрали и не са проумяли това, което се иска от тях. А в този ред на мисли тогава вече има ли някакви идеи за някаква по-мащабна селекция зимата през прозорица? Сега целта ще ни бъде да изкараме до смисъл да се представим достойно в останалите мачове, което значи максимален брой точки. А по-конкретно ще се извадят? След това вече, предполагам, че да. Да? Да. Кога ще бъде тази среща? Коя? Коя среща? Тя може да е тази вечер, може да е утре, ще ви бъде казано. Може ли да очакваме изненади? Ми зависи какво разбирате по тези изненади. Когато избавим футболисти и стачка най-колче. Ми... Не изключвам нищо от това, което казвате. Когато не върват нещата в идеален отбор, значи трябва да се направят в случая кардинал някакви сериозни промени, защото начинът, по който стои нашия отбор, е... аз лично не мога да го приема. А вие говорите ли си, когато не, аз просто споделих моето виждане, че това беше един катастрофален матч за нас. И като игрово, и като ненавременно така изигран такъв матч. Докъвте ли до София? Значи, борда на директорите. Това сме хората, които решаваме нещата. Вашето мнение за подготовката и селекцията? За подготовка и селекция. Мисля, че в момента, пак казвам, че е трудно да мислим за селекция. Прямо сегашните резултати. Не, подготовка и селекция, които се проведаха. А които се проведаха? Да. Подготовката, мисля, че функционално поле отбора е подготвен. За мен лично игрово не стоим добре. За футболисти, пак казвам, това са футболисти, с които разполагаме. Така че, все пак мисля, че имаме и по-голям потенциал, това, което показваме, защото има немалко и опитни футболисти, и млади футболисти, но е много важна обстановката в отбора и това освобождаване, ако мога да кажа, на футболисти да могат да разгърнат пълния си потенциал. Вие лично обвинявате ли до някъде наставника за постоянните смени? Значи аз всеки обвинявам. И след това и върнат нещата. Са и футболисти, и треньорите, и себе си. След като не върнат нещата, всеки в тази последователност носи отговорността. Отговорност. Мога да опрекна футболистите, че не са в това състояние и не могат да разгърнат пълния си потенциал. Треньорите, че не могат да изтискат от тях максимума. Себе си за това, че съм допуснал да се случи това. Имате ли други въпроси? Малина!
Вашите си тъцки се пакаре! Мафияни! Мафияни! Давай,